Здравейте, аз съм доктор Албена Динкова и съм ендокринолог от град Плевен. Над 2 милиона души в световен мащаб се лекуват с молекулата на оралния семаглутид Рибелсус. Ефективността и безопасността на молекулата е проучена в 33 клинични проучвания с разнородна популация от пациенти, наброяваща около 20 000 души. Разбира се, като всяко лекарство, Рибелсус има странични нежелани ефекти. Най-честите от тях са стомашно-чревните, гадене, повръщане, болки в корема, диария, липса на апетит. Какво правим, когато някой от тези странични ефекти се появи? Най-честото реално е гаденето. За да го избегнем, съветваме пациентите да се хранят на често и по-малко, да приемат малки порции храна, да приемат достатъчно течности, да избягват да си лягат веднага след като се навечерят, да не ядат мазни и сладки храни на вечеря. Разбира се, ако гаденето персистира и е сериозно, трябва да информират лекуващия си ендокринолог. Друг често срещан въпрос, който задават пациентите е кога можем да изпишем Рибелсус. Нямаме конкретен отговор по отношение на давността на диабета, а имаме ясно, точно и кратко. Колкото може по-рано, почти веднага при дебюта на диабета. Колкото по-рано започнем лечението с орален семаглутид, толкова по-големи са ползите по отношение на лечението на захарния диабет тип 2. Това по отношение на изискванията на нашата здравна каса изглежда последния начин. Изискванията са следните. Пациентите трябва 3 месеца да бъдат лекувани с метформин и сулфанилуреен препарат в максимално толерируеми за тях дози, да имат гликиран хемоглобин над 7,5, да имат, разбира се, индекс на телесна маса над 30 за тлъстяване и, разбира се, да няма противопоказания за изписването на молекулата. Колко дълго ще ми действа Рибелсус, питат пациентите, и след като сме преминали през тромовата процедура по протоколното му изписване? Строго индивидуално е отговора на този въпрос. Колкото по-рано започнем, толкова по-дълго бихме могли да имаме ползите от него, а всъщност гликирания хемоглобин как бихме го понижили? В едно проучване показва, че пациентите, започнали с гликиран хемоглобин 8,3, понижават с около 1% гликирания си хемоглобин на доза 7 мг и с около 1,3% при доза 14 мг. Често обаче нашите пациенти не приемат само Рибелсус, те лекуват и кръвно, лекуват и щитовидно заболяване и тъй като и таблетките за хипотироидизъм се приемат сутрин на гладно, следва един друг въпрос. Кое е първото, Рибелсуса или левотироксина? И за двете казваме сутрин на гладно. Но тъй като за усвояването на Рибелсус трябва изключително празен стомах и 120 мл вода, съветваме пациентите първата таблетка да е Рибелсус на гладно с половин чаша 120 мл вода, след половин час те да приемат левотироксина си. След половин час от него да закусят. Всъщност, ако пък пациентите вечерят рано, хубаво е, биха могли да приемат левотироксина след 3 часа след вечерята, когато стомаха е истински празен. Защо е толкова важно тези 120 мл вода за Рибелсуса? Защото, за да остане таблетката в стомаха, и трябва достатъчно количество вода, но трябва и вода, за да я разтвори. Ако изпием с по-малко количество вода, влошаваме прикрепването на снак протеина към стомашната лигавица. Ако пък приемем повече вода, реално рискуваме таблетката да попадне в тънкочревния тракт и оттам, разбира се, да не действа както трябва. Въпросът на много пациенти, които нямат захарен диабет тип 2 е можем ли, тъй като молекулата е ясно, че води до намаляване на телесното тегло, да я приемат въпреки липсата на захарен диабет тип 2? Отговор е не може, защото реално таблетката е одобрена за лечение на захарен диабет тип 2 и напълняване или затлъстяване. Това е кратката характеристика на продукта. Да, подобрявайки гликирания хемоглобин, намалявайки калорийния внос и поддържайки пускане на стомашно-чревния тракт и осигурявайки ситост, помага пациентите да отслабнат, но тя не е молекула регистрирана за лечение на затлъстяване. И нека не забравяме, че лечението на захарния диабет тип 2 е един общ път, в който лекари и пациента вървят ръка за ръка. Когато лекарят даде правилния съвет и пациента правилно чуе съвета и изпълни всичко както трябва, успехът е сигурен. Заедно, ръка за ръка.